година изявява и която се явява на всички парламентарни избори и имало винаги представителство в Народното събрание, да не се яви на тези избори. Заради този вътрешен блокаж. И заради юридически казуси, които между другото могат да възникнат, са обяснявани неведнъж. Заради факта, че двамата председатели представляват партията заедно и по-отделно. До какво може да доведе това? За мен лично сценарий най-правдоподобен от днешна гледна точка е да се явят двата лагера с две отделни регистрации, с мандатоносители. Така, между другото, както се вика, продължаваме промяната. Защото време за регистрация на партия няма. И няколко партии да направят коалиция, която да се казва Ново начало, и няколко партии, което да се казват нещо около Движение за права. Без Пеевски, примерно. Да, нещо подобно, нали? И битката вече да се реши на изборния терен. Това ми струва от днешна гледна точка следствие на този вътрешен блокаж. Но да няма ДПС в нито една от двете, така? ДПС може да има като име, но мисля, че тази партия, която ние познаваме с регистрация, мисля, че може би няма да се яви на тези избори. Това как според вас би се разиграло на терена? Пак цитирам Галъп, които са питали тези, които ще подкрепят ДПС. Те казват, че припознават Доган, но все пак, нали, вие знаете, това е едно... Пеевски не е много подходящ за припознаване. Доган е лидер на тази общност. Още ли е лидер на цялата общност? Още ли е? Вижте сега, това е трудно да се прецени, най-малкото, защото... Имам предвид, че времето е различно, възродителният процес за младото поколение е доста по-далеч, въпреки патриархалността на тази общност. Нямам съмнение. Сега тук говорим при сблъсъка между двамата. Нали? Това доколко имайте предвид, че тази общност, освен че много се е променила, тя голяма част от тази общност емигрира. Да. Всъщност, емиграцията в България като профил в последните 10-15 години е малцинствена голямата част, която е късно на живо место от самото Движение за права и свободи. Нови поколения израснаха. Без съмнение тази рана, която всъщност създава тази етнорелигиозна субкултура, както аз се наричам, тя поизбледнява, но имайте предвид, че този